Сините приятелки почнаха характерно за тях да си мечтаят вече и за титла, да говорят след третия кръг. ЦСКА ще бъде шампион. Айде шампиони, айде това, айде онова. Какво правиш, бе, Габриела? Синия балон се спука. В квартал Герана къв тих ужас ще настъпи. Там ще се режат вени поголовно. Там трагедията ще е огромна. Лудогорец ще станат отново шампион. Шампиони ще ми ставате! Айде да го тухате!